Всички се надявахме тук да има голяма консервативна вълна на евроизборите. Оставаме просто България. Консервативна вълна из цяла Европа очаквахме. Ние очакваха анализатори, очакваха включително самите консерватори. Спомням си моите разговори с лидерът на европейските консерватори и реформисти или тази партия в Европейския парламент Ян Захрадил, който почти гарантираше третото място на партията си на евроизборите, пък даже се мореше и за победа над социалистите. Вместо това европейските консерватори и реформисти, пета или шеста, може би, паднаха със сигурност надолу като влияние в Европейския парламент, а консервативната вълна като цяло не се случи. Логическата следваща стъпка, изборът на председател на Европейския парламент и съответно на Европейската комисия шефа, нямаше нищо общо с консерватизма. Може да го предположите дори от самото име на избраната за председател на Еврокомисията. Дайте да ви припомним името, видео номер 8, защото знам само първото, а именно фундаменталното име Урсула фон дер Лайен. Да, така се казва, доколкото сещам французойката, която ще води Европейската комисия. Тя се намира в един междинен период сега, за да вземе властта от нашия добър приятел господин Юнкер. Какво седи зад избора на Урсула за шеф на Еврокомисията и всъщност какво се случи с тази консервативна вълна, която майче се разби преди да се случи изобщо? Георги Сенгалевич, здравей! Здравей! Първо трябва да кажем, че лично аз ще бъда много тъжен от това, че Юнкер ще излезе в пенсия. Защото въпреки всичко той беше симпатичен и забавен със своя ишияс и със всички тези изпълнения, които правеше. Все пак имаше някакво... Комичен елемент имаше. Да, имаше нещо хумористично в неговата осанка. При Урсула, освен името и друго хумористично, няма да видим, но... Едва ли можем да очакваме. Това, което стана на върха на Европейския съюз, е поредния фарс, поредната подигравка с европейските народи и с илюзията, че има някаква демокрация в този Европейски съюз и едва ли не народите решават кой ще оглави Европейската комисия. Това се видя много ясно, че не е така. На тези тайни преговори, на закрити врати, където европейския елит, все едно бяха на капала чершия. Точно лъжвериш по най-ориенталски тертип договориха всъщност ключовите позиции, от които ще зависи бъдещето на 500 милиона европейци. Защото не е тайна за никого, че решенията в Европейския съюз и властта е именно в ръцете на Европейската комисия, на тези неизбрани от никого чиновници, които сега заемат своите постове и които взимат решенията за нашия живот и за нашето бъдеще, а не националните парламенти, не националните правителства. Нека не си правим илюзията, че нещо зависи от тях, при положение, че над 70% от законодателството, по което ние живеем, се приема именно в Брюксел. Аз мога да кажа, че колкото и да не познаваме въпросната Урсула, ако разгледаме така наречените приоритети, които тя самата изложи за следващите 5 години, първо, приятно останах очарован, изненадан, че тя говори за въвеждане на минимална европейска заплата. А, стига, бе, ние това го говорим откакто съществуваме. Това според тебе е реален план или просто добре звучаща фраза? Трябва да кажем, че Урсула фон дер Лайен е перфектният кандидат, най-логичният кандидат всъщност, в кавички, защото тя е представител на една върхушка, на една аристокрация, можем да я наречем, която вече се формира след вече едно 6-7 десетилетия съществуване на европейските институции. Нормално е да се формира и някакъв европейски елит, така наречената еврокрация, както много експерти я наричат. Урсула е дъщеря на такъв човек, на чиновник, който е работил в Брюксел още 50-те години при основаването на това обединение, преди то да прерасне в Европейски съюз даже. Родена е в Брюксел,
самата тя е представител на аристократичен род, фамилия германска. Не е избрана от никого. До сега е била министър на отбраната на Германия. Крайно непопулярна в страната си. Така ли е? Това не е... Да, крайно непопулярна. Включително германските социалисти гласуваха против нея. Те са част от управляващата коалиция в Германия. Част от групата на европейските социалисти, която подкрепи тази сделка. Те гласуваха против нея. Така че тя е крайно непопулярна в родината си. За пореден път виждаме как начело на европейските институции застават едни фигури, които са банкротирали в собствените си страни, да, които са изхвърлени от политическия живот в собствените си държави, такъв какъвто и Станишев, включително, като лидер на партията на европейските социалисти. И останалите фигури, които заеха всъщност ключовите позиции. Но нека да кажем някакво думи за програмата, с която Урсула беше избрана на този висок пост, именно председател на Еврокомисията. Тя се състои от 6 основни пункта, 6 глави. Най-важната и глава, забележете, нали, цъфнала и вързала Европа, няма никакви проблеми просто. Зелена сделка. Да. Европейска зелена сделка. Намаляване на емисии въглероден диоксид. А това, извинявай, не е ли едно... Климатична неутралност и всякакви помпозни фрази, нищо не значищи, които по никакъв начин не касаят живота на това, извинявай, не е ли една... европеец, още по-малко на редовия българ. Аз изпомням, следейки това какво се случва в Съединените щати, че демократите или ляво-либералите предложиха така наречената Green New Deal в Съединените щати, която колко... тя звучи добре на пръв поглед, зелена сделка, нали? Не звучи зле, зелена сделка, но когато видиш какво седи зад нея, видиш, че цели... Разрушаване на индустрия, на економика, да. Регрес абсолютен технологически, респективно, което ще измести центъра много на изток. С тази точка Урсула целеше да спечели подкрепата на зелените, защото трябва да кажем, че тя едва бе избрана. Да. Тя беше избрана с мнозинство от едва 9 гласа в 750 местния европейски парламент. Да. Това е едно съвсем крехко мнозинство от 383 гласа. С много големи мъки постигнато, чрез сделката между Европейската народна партия, европейските социалисти и либералите, които заедно с мъка докараха това крехко мнозинство. Тя се опита да спечели зелените, само че не успя. Те, докато не ни върнат в пещерите, няма да са доволни. Да. Очевидно. Други обещания на Урсула. Други обещания. Икономика, която работи за всички. Ето тук стигаме до момента и за европейската минимална работна заплата, само че дявола е в детайлите. Не става дума за уеднаквена ставка в целия Европейски съюз. Става дума за едно разтегливо понятие, което тя записала като справедлива минимална работна заплата в Европейския съюз. Тоест аз го тълкувам като това във всички страни членки да има праг минимален на работната заплата, защото не навсякъде има. Да, както при нас. Това не означава, че във всички страни ще има един и същ праг и изравняване на жизнения стандарт. Никъде не става дума за двойните стандарти, за това, че Европа е не на две, на повече скорости, за това, че ние тук в Източна Европа и на Балканите сме третирани като трета, четвърта ръка хора, че ни се продават храни с една и съща търговска марка, но с много по-занижени, например, хранителни качества. И така нататък. Това бяха темите, които Урсула трябва да разреши. Само, че никъде в нейната програма това не е записано. Поправи ме, ако греша, изключително да е... важна тема за Урсула като шеф на Еврокомисията, прокарване на Истанбулската конвенция. Да, също така, защита на законодателна защита на жените. Извинявай, това какво... Тук трябва да кажем какво означава това за нас, защото ние си мислихме, че да, благодарение на партия Атака, на нашата битка, Истанбулската конвенция не беше приета. И смятахме, че с това е сложена и точка, и удивителна. Това, което се опитва тя да прокара, значи ли, че тя ще се опита да прокара като задължение
приемането на конвенцията, а не като избор на съответните правителства. Очевидно, след като тази конвенция е спомената в нейната програма, тя ще се опита да окаже много сериозен натиск отново за пореден път върху държавите членки за нейното прокарване. Дали това ще стане факт? Разбира се, предстои да видим, но опитите за прокарване на подобни конвенции, документи, очевидно ще продължат. И тук стигаме и до следващите точки в нейната програма. Защита на европейския начин на живот. Човек ще реши, че тя е националистка, ще брани европейската култура, традиции, ценности. А какво означава европейски начин на живот? Ами, значи отстояване на човешките права на бежанците, например. Това е записано изрично. Да. Общата политика за бежанци, която Брюксел се опитва да наложи на граничните държави, на държавите от Източна Европа, чрез тази политика за квоти. Това ще продължи. Тоест, цялото фиаско и цялата агония, която изживяваме през последните години, ще продължи. Нищо няма да се промени. И това е, което Урсула ни обещава с подкрепата на Европейската народна партия, на европейските социалисти и на европейските либерали. От там нататък не можем да очакваме и някакви позитивни промени в Европейския съюз. Всички тези реформи, за които се надявахме, връщане към изконните ценности, към суверенитета на националните държави, повече социална политика, изравняване на стандарта на живот в отделните страни, наистина равноправие между страните членки. Няма как това да се случи при положение, че всички ключови постове, сега които се разпределиха на този пазар лък, отидоха в големите страни от Запада. Защо? Председател на Еврокомисията германка, външен министър, нали, върховен представител по външните работи, испанец Жозеп Борел, председател на Европейската централна банка, французойка, да, Кристин Лагард, небезизвестната шефка на МВФ. Това са едни и същи хора, които се въртят. Те са вечно в обращение. Нали? Въртят се от пост на пост. Експерти, специалисти по всичко. Шеф на Европейския парламент, италянец. Тоест всички ключови позиции отидоха в големите страни от Запада. А държавите от изтока, отново, айде да не използвам някоя нецензурна фраза, но... Какво се случи с тази консервативна вълна, за която се говореше, очакваше и не се случи? Тук стигаме до въпроса за Брекзит и до това какво стана след референдума за Брекзит. Мислиш ли, че там е отговора? Според мен там е отговор, защото референдума за излизане на Великобритания, резултата от него и цялата процедура по Брекзит беше нарочно вкарана в една много дълга, много протяжна процедура, която целеше да представи на европейските народи и на европейските избиратели, че ето, виждате ли какво става с една държава, която е непослушна. Която реши да се противопостави, която реши да си върне суверенитета, това не може да стане. Ние не я пускаме. Тя ще се разпадне отвътре. Това беше посланието, което европейските елити, чрез всевъзможни машинации, чрез всевъзможен системен натиск и през медии включително, и през корпоративни интереси, се опитаха да втълпят на европейските избиратели, така, защото никоя друга държава повече да не си помисли да дръзне да се противопостави на Брюксел и да търси някакъв собствен самостоятелен път за изход. Затова ли бяха толкова добре възприети идеите на всъщност концепцията Брекзит да не се случи до изборите, мъката да продължи, да няма... Защото мен ми се струваше първоначално, че англичаните натискаха Европейския съюз за удължаване на себе, ново и ново удължаване, нови и нови преговори, но всъщност... Като се замисля върху твоите думи, самите европейски елити са гонили тази продължаваща умишлено продължаваща. И разбира се, техните агенти в вътрешния политически живот на Великобритания. Да. Факт е обаче, че самите британци продължават да подкрепят Брекзит. И ние го видяхме в подкрепата, която Брекзит партията спечели на европейските избори, превръщайки се в най-голямата група, реално политическа, в
настоящия Европейски парламент с 29 евродепутати. Така че това е една от причините, разбира се, размиването на Брекзита, осветяването на излизането на Великобритания, една от причините за, нека да кажем, липсата на консервативна революция, защото вълна все пак има. Ние я виждаме в Италия, в подкрепата за Салвини и Лигата, в националния сбор в Франция, редица други, Право и справедливост в Полша, формацията на Качински, която спечели 45%, но факта, че тези сили не успяха наистина да се наложат и да започнат да диктуват дневния ред в Европейски парламент, е резултат именно от, според мен, от това размиване на резултат от Брекзит. Аз ще помоля да коментираш, ние направихме вътрешно политически коментар, ти да направиш геополитически такъв. Колеги, да върнем това, с което започнахме днешния неделник. Дайте видео 3, а именно господин Каракачанов преди и след влизането си във властта по темата американски бази и респективно разплащането за тяхната безплатност към днешна дата с F-16, видео 3. Договора за американските бази, на ползването на тези бази, американските бази. Ами казвам ви, че бази няма. На първо 4 бази няма. Договора за американските бази. Ако бъдете така добър да ми ги изборите, ще ви отговорят с някаква една по-отделно база ли е, не е ли база, какво е. Като компенсация на ползването на тези бази или необходимите ескадрили, или тези ескадрили да бъдат дадени за ползване от българската армия. Американски бази да получим безплатни изтребители. Казахте, че е хубав аргумент. Безплатни обяди няма. Като компенсация на ползването на тези бази. Безплатни обяди няма. Или необходимите ескадрили, или тези ескадрили да бъдат дадени за ползване от българската армия. Безплатни обяди няма. Как това да си го обясним? Та палачинчица, която я видяхме в клипчето. Ами това е цената за удобството във властта. За медийния комфорт, който се осигурява на ВМРО. Това са удобните патриоти въобще. Удобните патриоти, на които им се създава всякакъв комфорт и те по този начин всъщност си се отблагодаряват за което. Ми как да си обясним? Каракачанов е министър на отбраната. Забележете, нека да си спомним за апартамент гейт, за всички тези скандали, които доведоха до толкова много оставки в водещата партия във властта. Цветанов отпадна от политическия живот, Цецка Цачева, все ключови фигури. Но не и Каракачанов, който също беше замесен. Също беше, там с една тераса ли беше? Огромна тераса, беше? Стой костур квадрата, само тераса. Да, той някак си съвсем незабелязано за неговите габарити се измъкна. Да. Единствен, между другото. Единствен, да, забележете. Това е впечатляващо, наистина. И аз смятам, че във всяка една друга нормална и суверенна държава един такъв министър отдавна щеше да си подал оставката, не само заради това, което става сега с F-16 и този диктат американски, който ще бъде платен от българските данъкоплатци. Ами, спомнете си, имаше наскоро един случай с един канадски парашютист, който загина на учение в България. Имаше такъв случай? Да, имаше такъв случай в авиобаза Чешнегирово, която официално е закрита. Това е българска авиобаза, която е закрита, която дори не фигурира в този договор за американските бази. И изведнъж, заради този трагичен инцидент, ние разбрахме, че там се има. Провежда. Да, че тази база функционира. Да. Само, че тя не е българска и там се провежда учение на НАТО, в което българската армия, на българска територия, българската армия не участва. Да. Което само по себе си трябваше да породи един грандиозен политически скандал, който да доведе до оставката най-малкото на министъра на отбраната, ако не и на цялото правителство, във всяка една суверенна държава, но не и у нас. Георги Сенгалев, с последни думи за своите хобита, своите интереси, своята професия. Георги е археолог, историк също така.
с какво се занимаваш, кои са проектите, които те вълнуват и в които участваш? В момента основно съм ангажиран с работа по дисертацията си, да, по докторската си теза. Иначе в момента е много активен археологическия сезон. На каква тема е дисертацията? За една група средновековна керамика от България от 14 век. С надписи, много интересни, защото там има монограми на български царе, на патриарси. Те сме ги вкарвали в съдовете си, искаш да кажеш. Да, те са украсени с тези знаци на властта и на силата. Така че определено една интересна тема, която ще допринесе, надявам се, за науката и за изясняване на нашето минало. Има ли археологическо откритие от последната година, последните месеци, настоящия сезон, който ти прави впечатление? И сега конкретно не мога да се сетя. Сезона иначе е много активен. Провеждат се спасителни разкопки в Северна България, по трасето на газопровода Южен поток. Така че се надявам през февруари-март, когато са редовните отчети археологически в археологически институт, наистина да се представят интересни резултати от всички тези проучвания, които да допринесат за изясняване на миналото по нашите земи. Георги Сенгалевич, благодаря.